Ако и вие също като мен обичате водата, припукайте лайк бутона и така със силно положение. Ей, ще го чупя този мост. Обърнеш на майстора, прави всичко веднага. Аз имам да разглеждам новите неща в играта. Хелло, папа! То пичага наистина е мега кораф. What the crap? Окей. Това ми харесва. Готови ли сте за поредната скамазия? Днес ще създадем нещо нечувано. Нещо свръх OP. Днес ще създадем един нов скамас мобил. Штоинк! Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Dextop.bg. Използвайте промокод скамас, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в GTA 5. Днес играта получи малък апдейт. Лично аз не би го нарекал точно апдейт, но все пак има едно ново нещо, което ще разгледаме днешния епизод. И това е една кола, която вече съществуваше в играта. Добре. Нека игнорираме специалните ефекти, така стана Штоинк. Какво подяволите? Защо имам клетка в офиса си и току-що от главата ми излезе пламък? Няма абсолютно никаква идея какво се случва в тази видеоигра, но... Не! Спука се тръбата на парното, така стана шлюп. Та, 3000 години по-късно. Какво има на лицето ми? О, не! О, не! Какво се случва тук? Защо? Добре, така имаме малко сложни обстоятелства. Не знае какво имам на лицето, но... Anything I need. Добре, едно от нещата, които ми трябва е... Да, точно така, слушай, даже се записвай. Искам клетката да се разкарва, че има нямаме офис. Защо ме следи в всяко едно лоби? Другото нещо, което искам от теб е едно специално превозно средство, което се казва STK Insurgent Pickup. Ще ми струва $500 да си взема моето колече. Ай, скамази! Добре, искам си превозно средство на всяка цена. Та сега, нека наистина излезем навън и да го видим. О, не! Вали! Добре, предполагам поне ще си намокря малко пипалата, които излизат от носа ми така, леко. Та, нека се качим в това превозно средство, този Insurgent Pickup. Сега нашата цел е да го изтестваме докато той е фабричен, а след това ще отидем и ще го апгрейднем. Точно така, тези коли, които всъщност не може да прибираме в гаража си, вече могат да бъдат апгрейдвани и да бъдат прибирани в гаража, така че... Да, GTA, защо не го направихте по-рано? Смисъл, защо не сте го направили, когато познайте самия Insurgent? Нямам идея, но това нещо е сравнително бавно. Всъщност, то е доста бавно, но пък уредието, което е горе на покрила, тази 50 калиброва картечница, предполагам, че е такова, е супер добра. Това нещо е супер overpowered. Сега ще ви покажа колко overpowered е то всъщност. За целта трябва да скачим тук горе и така жлюп. Още една жлюп. Сега нека отворим този люк и да постреляме по хора. Та ти ще спъра от тази жертва и така ще... Виждате колко бързо пали и гърми това нещо. Виждате просто колко бързо се запали е тази кола. И сега ще може да изпробваме това уредие срещу The Police. What? За секунда помислих, че стрелнах ясток по покрива на колата и гумата се запали и ще да кажа окей. Добре, игра, отново си пияна, но не. Явно съм запалил самия Роуз, така че... Вижте, то даже мести колата! Колко яко е това! Да виждате какво се случва с полицията, просто жлюп! Сега ще има буу! Дууу! За силно положение, така. Аха, тук имаме още полиция, окей. Добре. Виждаме самото нещо още от самото начало, е overpowered. Особено, представете ли си какво ще е, когато се движим и стреляме? Да, тогава наистина е лудница. Всъщност, ако си спомняте първият епизод, който снимахме на GTA, точно с Ник, че ни подгони едно такова нещо и буквално ни разказа играта. Но, просто виждате какво става. Мели абсолютно всичко и то наред. Но сега, нека скачим обратно в тази кола, да тестваме малко оффроуд и да отидем към нашето място, на което може да я кастомизираме. Лестър, помагай! Къде е Лестър? О, имаме роудблок. Добре, това ще е идеалното. Това ще бъде идеалният тест, но както виждаме, просто всичко става на кайма пред това нещо. Каквото и да блъснем, просто става штоинг. Не може да взима на wanted левела. Добре,
Това не е много добре. Те предполагам, ще си имаме малко компания в планината, но нека тестваме това нещо офроуд. Не в дърво, ако... Нали, може. Та добре, на мокро, нямаме кое знае колко сцепление има, само штоник, тежък штоник. Сега. Истинският тест, дали ще успеем да изкачим това нещо? Оу, вау! Успяхме да го изкачим без абсолютно никакъв проблем. Но сега, нека се запътим към нашата бункерня. Добре, виждате просто... За това нещо офроуда не е абсолютно никакъв проблем. Само е тези малките храчета и малките дръвчета са така доста голям проблем за абсолютно всяко превозно средство в тази игра. Видяхте какво се случва. Ако бях не е първо пилот, това ще бъде най-епичното нещо, но сега се търканаме надолу в планината и... Буквално минах през предницата на тази полицейска кола. Вау! О, виждате всичката полиция, която ме преследва просто. Това е нереално. Та, нека направим един бърз тест. Ако направим е така... Нямаме абсолютно никакъв проблем. Виждате, самото нещо е цяло. Единствено, май ни смъкна малко хелт. Но това не е проблем, защото сме живи. О, знаете ли кой няма да бъде жив? Точно ти, да! О! Майко мила. Ей, кърпузите! О! Разхвърляме кърпузите. Окей, мисля, че е време да се обадим на Лестър. Молете се, Лестър, помагай! Накосам. Те са ненормални, видяхте какво се случи току-що? Просто... Оне излетя като килим. Обичам тази игра. Охо-хо-хо, те сега? Влизаме в моят бункер и ще вземем специалното нещо. Онзи гигантски камион. Точно така, защото за да кастомизираме нашия Insurgent Pickup, той ни е нужен. Та, ето ни вътре в бункера. Нашия камион би трябва да се намира ето тук отсреща. Ако го нямаш, съм много тъжен. Нещо друго, което забелязвам току-що. Всеки път си променям табелата и слагам къстъм табело на шибания камион. При което, когато се върна в бункера, тя е променена и на нейно място намираме ес тази табела. Нямам идея защо е това. Вау, бях забрал колко гигантско е това нещо всъщност, просто. Това е един истински кораб. Сухоземен кораб. О, тук ще стане ду. Добре, съжалявам много. О, не. Не искам да ходя в реката. Добре. Там стана малък штоинг. Окей, в момента нашият инсърджент се намира ето тук. Също така си довлякохме и самия камион. Затова нека скочим в инсърджента и да видим какви подобрения може да направим по него. Тъй като имаме нужда и да го поправим. Виждате целия в дупки, няма прозорци, няма штоинг, дори няма един стоп. Аха, трябва да натисна Е. Добре, натискаме. Йей! Сега ще се случи ли магията? О, да! Магията се случи. Та вече сме вътре в самия фургон и нека цъкнем апгрейд. Това ще ни струва 202 хилки. Окей, да, ни смисъл. Очакам нещо наистина сериозно. О! То още от самото начало нещо, което забелязах, вече имаме мрежа на самите прозорци, което е найс. Предполагам, те вече са най-дея по-бронирани. Но другото нещо, което забелязах е, че имаме ливари, което може да махнем самото ливари, но не мисля да го правя още от сега. Нека пребоядисаме самата кола, да сложим примерно, не знам, може би бяла боя, как ли ще изглежда това? Или в сиво? В сиво не изглежда никак зле между другото. Това се сетих на какво ми прилича. Има една джипара на Lamborghini, която мисля, че се казваше LM002. Да, това е пикап, който по принцип е бил разработен за армията. И общото има абсолютно същата форма, само че капак е малко по-различен. Не, като цяло е доста по-различен, но има доста сходни линии с това нещо. Не знам, може би оттам са заимствали самата идея. Но нека сменим и втория цвят, който... Оооо! Та всичките тръби и работи, това не е втория цвят. Окей. Та... Нека сложим всичко на Frost White, е така. И сега, когато пребоядисаме колата, нека видим какво имаме. Та имаме Armor Plating. Ууу! Добре, та тук имаме... О, може да слагаме допълнителна броня. Аха, this armor can be unlocked for purchase via researching the bunker property. Какво? Добре, аз мислях, че съм ресърчен абсолютно всичко там. Явно не съм. Окей, та имаме някакъв вариант, това е първият вариант, който слага някакви мрежи около самите прозорци. И това е втория, който слага тежки решетки. Та нека използваме този, така имаме и такова и щит на уредието. Ще трябва да видя как ще ресърча това нещо, защото искам да видя как изглежда и третия вариант.
Той би трябвало да е много як. Нека сложим Race Brakes, да апгрейдам двигателя и всичко останало. И нещо друго, което забелязах, по този начин може да променяме самите щоинговици. Виждате, ако бойди се колата си в друг цвят. Това е яко, между другото, това ми харесва. О, вижте най-великото нещо. Добре, нека направим Милка. Това е Милка пикапа. Другото нещо, което може да направим е да апгрейдем окачването. Нека направим това. Нека апгрейдем окачването, да апгрейдем трансмисията, може да сложим турбо. Естествено, може да сложим турбо и вече ускорението ни е през тавана, виждате. И пете щоинга са запълнени. Това би трябвало да е адски бързо нещо. О, имаме weapons! И може да апгрейдем самото оръжие, кое ще ни струва 100 000 долара. О, вау! Та, добре. Тези неща все още са заключени. Нямам идея защо са заключени отново. Но друго нещо, което може да променим всъщност са джантите. Окей, нека видим какви джанти може да сложим тук. Та, нека видим какво имаме всъщност на оффроуд, защото съм сигурен, че другите ще изглеждат мега странно. Например, хай-ендовете. О, да. Това изглежда супер странно, нека не ги слагаме, това е отвратително. Но знаете ли какво? Фабричните джанти изглеждат много яко, особено с това лилаво. Доколкото си спомням, не може да сложим подобен цвят на aftermarket колела, не мисля, че имаш такова лилаво в играта. Nope, наистина няма такова лилаво. Затова, нека да си запазим фабричните колела, мисля, че те изглеждат достатъчно яко. Та, какво друго може да апгрейдим? Може да си сдъбним прозорците. Окей, нека да правим това. Това ще ни струва 5000 долара, обаче изглежда мега яко и в момента не могат да ни видят вътре. Това е супер найс. Та мисля, че покрихме абсолютно всички опции за customization. Сега, нека отидем обратно в бункера и да видим защо подявалите не може да апгрейдаме тези неща. О, погледнете я! Това нещо между другото изглежда супер яко. Имаме ли... О, вече се включат тези неща, които са отгоре. Найс, това го нямахме преди. Това нещо е толкова бързо, между другото. Усеща се 10 пъти по-бързо, отколкото преди. Добре, да паркирахме това нещо тук. Ей, аз за какво ти плащам? Да си играеш на телефона ли? Ей, скам аз, я ставай тук и рауй ти. Има оръжия, които трябва да се правят. Всъщност, сега като казах оръжия. Добре, ще закупим малко стока. Ето затова влязохме тук. Та, нека да вземем тук горе в офиснята майка. И да видим какво имаме тук. Та, трябва да се регистрираме като CEO, естествено. Така, регистрирахме се като CEO сега. Нека седнем на нашето кресло и да видим как се ресърчват нещата. Та, ето тук на ресърч. Нека цъкнем Fast Track Research и мисля, че това не е ресърч на още нещо. Rear Firing Mortar. Добре, това са за някакви други коли, това е за тампа. Окей, добре, добре. Та, нека си купим supply обици, е така, щоинг. Ей, този, я докато си рожа в телефона, я ме последа в Instagram, защото иначе ще едеш много, много бой. Точно така, правилно. Също направите и вие, защото иначе ще има приплескване с пипалата, които излизат от носа ми. Ясно. Сега, нека се качим в милката и да потеглим. Всъщност, нещо, което исках да изпробвам, е, ето тук. Та, ако дойдем тук, може да се апгрейдим самото нещо? Не, трябва да е единствено и само в Mobile Operation Center-а. Окей, окей, разбирам. Штоинг! Та все пак успяхме да сложим някакви апгрейди на това нещо. Вижте просто какво става, когато включим дългите. Сега, нека го изтестваме оффроуд. Това е малко нечестно, така, сравнение, защото преди малко валеше дъжд, но... И просто отлита. Вау, всъщност никога не съм преглеждал тези неща отвътре. Това е яко, в смисъл такива супер яки инструмент кластери. Вижте за какво става, просто всичко е дигитално и щойнгнато. Сквишт! Просто е така се минават мантинели, без абсолютно никакъв проблем. Но мога да кажа, че това нещо в момента се усеща даже още по-стабилно. Не знам, може би това е от самото окачване, но да, това нещо в момента е мега-мега найс. Виждате просто колко безпроблемно си катерим планини и в момента летим! Ще имаш тойнг! Да, в момента ще направим, в момента ще направим ултимативното сравнение. Нека видим колко врати ще останат от това нещо. Та сега ще направим ултимативното сравнение. Ще видим колко врати ще останат това нещо, когато го блъсне влак. Та сега ще направим най-кратка рекламна пауза. Ще видим кога ще дойде влако. Което между другото май тук що чух. О! Ето го влака идва. Добре, ще ни удари от кофти страна. Очакай да дойде от там. Но сега ще видим колко врати ще останат. И дали ще успеем да оцелеем изобщо. Ду! Вау, смисъл, сериозно?
Аз чаках доста повече, очаквам да се разхвърчим. Но сега, ще направим втори експеримент, тъй като... Бре, за мога да си откачим уредието, сега ще направим един експеримент, ще видим дали може да настигнем самия влак. Оооо! Тук стана Штоинг. Давай, инсърдженче. Давай, ти можеш. Има някаква клетка на средата на пътя. Как става това? Нямам никаква идея. Оооо! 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 Тук стана Штоинг просто. Е, така се мина през река, без абсолютно никакъв проблем. О-о, всъщност... Не! Не! Не, инсърджента! Ако бяхме закачили отсреща, обаче това нещо ще да оцелее. Това е просто... Мишно за убиване, така. Да, нека видим дали това нещо наистина може да се прибира в гаража и дали може да си го... Рекалнем от Morse Mutual. Ако е така, това ще е супер, супер найс. Да, можем! Окей! Това е... Мега-мега найс! Та сега, нека да се вземем с тази количка. Спри! Излезе от колата! Отиваме в града, за да припукваме с нашия нов кастомизиран инсърджент. Жлюп! Само за сравнение, вижте какво се случва, когато влака удари примерно една така нормална кола. Нормална, лол. Да, да... Кой изобщо е останало нещо от тази кола? Лол. Окей, почти стигнаме, ето го нашето куличи. Вау. Та, да. Стана лек Штоинг. Това нещо не знае как се движи изобщо, но да. То си свърши работата и в момента съм ето тук при нашата милка. Та нека скачим вътре и да видим как се припукват хора с нея. Само няма да бягаш от мене, брат! Да видим сега дали ще може да стигнем ето този с мотора. Без никакъв проблем. Той май се качи на покрива, май стана тежък Штоинг. Но сега нека се разположим на средата на това кръстовище, да се качим тук горе на таретнята и да попуцаем малко хора. Все още няма полиция, какво? Как така все още няма полиция? Аха! Най-после. Те не кидем откъде ще дойде Ушев. Месче от тето там. Това между другото как ли изглежда на first person, но не скачи! Добре, това може да стане много зле. Точно така, искам да стоиш само така и мисля, че отдолу ще дойде първата полицейска кола, ето там. Това между другото има така доста стабилен рейндж, виждате, от ето там може да подпуцаме полицейшените, без никакъв проблем. Това просто унищожава и така. Тук имаме още една полицейска кола, окей, вземете си, има за всички. Това нещо между другото е супер overpowered. О, имаме и хеликоптер, окей, вижте какво се случва сега. Буквално не издържа и 5 секунди този хеликоптер. Това оръжие е супер OP, а нямам търпение просто да видим как ще се справя и апгрейдното нещо. Откъде ме стрелят? О, не! Твърде много са. Може би с другата броня, която имаше и Штоингове отзад, това нещо ще да бъде просто... Свръх OP. Ще искате $250, за да ми освободите колата, така ли? Мисля, че сега ще им покажем как се прави. Та нека направим е така. Штоинг. Да паркираме до станата. Сега ще направим е така жлюп. Нека си извадим и оръжие за всеки случай. Ще там трябва да има ушиви. О, подгониха ни. Не, бързо. В колата. Това между другото сега ще изпробваме и самата броня. Нека видим дали ще могат да ни стрелят изобщо през бронята. То! Успя да ме оцели през бронята. What? Добре, явно тя не е чак толкова ефективна, за колкото я мислех. Единственият начин, по който това нещо може да бъде спряно. И то не за дълго.
Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешният епизод на GTA 5. Ако той ви е харесал, ще съм супер благодарен, ако припукате лайк бутона, също така споделите клипа с ваш приятел и се абонирате. Ако направите тези три неща, ще ви погадилкам с едно от моите пипела, които излезат от носа ми. И с вас ще се на следващия път за още скамази. Чао-чао!